Какви проблеми имаш е следващата тема, която ще разгледаме. Замисляш ли се какви проблеми имаш? Сигурно ще ми кажеш, че всеки ден се опитваш да разрешиш някой от тях. А какви проблеми имат хората, с които общуваш? И какви проблеми имат хората, които не познаваш? Замислял ли си се? Най-обичайните проблеми, с които се сблъскваме, първият от тях е липсата на пари. То е най-основният проблем, който аз най-често срещам. Проблем във взаимоотношенията между хората. Липса на любов. Хората се чувстват нещастни. Проблеми в отношенията между родители и деца. Независимо дали става въпрос за тебе като родител или ти като дете на своите родители. Проблем с колеги, с шефове, неразбирателства и несъгласия в приятелските отношения. Проблем, че не ти стига времето, проблем, че попадаш в задръстване и се започва множество такива едни проблеми. Става проблем да се разболееш, да идеш в болница, че детето ти е болно, проблем ти е, че не можеш да забременееш или пък си забременял, проблем е, че не можеш да си намериш подходяща половинка, че не можеш да си намериш подходяща работа или пък ти предлагат различни предложения и ти не можеш да избереш. Проблем е, че не можеш да си намериш квартира или пък, че имаш прекалено много жилища и не можеш да ги стопанисваш. Проблем е, когато колата ти се развали, проблем е, че искаш да идеш на море или на някоя дестинация или пък не можеш да решиш между много. Проблем ти е, че нещо, когато се счупи в къщи или когато някой те занимава с нещо, пък ти искаш да си починеш. Всичко в някакъв момент започва да става проблем. За всяко малко нещо ние си мислим, че това е проблем. Има голям проблем. До сега никога не съм чувала някой да каже: "Ох, голям ми е проблем, много съм щастлив, всичко ми е наред, но това ми е проблем." Такова нещо до сега не съм чувала някой да каже. Ако ти имаш такъв проблем, много ще се радвам да споделиш. Все едни такива проблеми ни заобикалят всеки ден, всеки час, постоянно и постоянно се мъчим да ги разрешим. И тък му решим някой проблем, и пак идва нов, и започваме да мислим, и пак да се въртим в този кръг. И така постоянно в главата ни се образува една страхотна каша, което ни уморява. И после се изтощаваме и се чудим защо сме ядосани, защо сме гневни, защо сме бясни, защо сме потиснати, ядосани и всичко негативно, което се сетиш. Какво е проблема? И защо да е проблем? И защо толкова много му се вързваме на този проблем? Всеки проблем, който възниква в нашия живот, както казах и в предишната тема, идва от някакво наше негативно вярване за нещо, за дадена ситуация, случка или независимо какво идва. Проблема, примерно, за мен, аз как възприемам проблема, не е нищо друго от едно предизвикателство. И това предизвикателство нито ми е изпратено от Бог, нито от Аллах, нито от някое друго божество, нито от шефовете, нито от колегите, нито от приятелите, нито от родителите и от който и да било. Проблема си го създаваме единствено и само ние в нашите глави и от представата за него. Откакто започнах да възприемам проблема в тази концепция, нещата за мен се промениха коренно. Никога не съм очаквала, че ще кажа: аз нямам проблем. Реално, наистина аз нямам проблем. Всичко приемам като едно предизвикателство, от което да уча. Това е. Като цяло проблема идва от това, че ние в нашите глави имаме някаква представа, имаме някакво очакване, че дадена ситуация ще се случи точно по този начин. И когато тази ситуация не се случи по начина, по който ние си мислим, че ако се случи ще бъдем щастливи и ще бъдем добре и ще се радваме, тогава се оказва голям проблем и идва разочарованието. И това за нас е поредния проблем.
Проблемът не е тук да ни накаже, да ни смири или да ни измъчи, да ни разстрои или да ни изтощи. Проблемът е тук да ни научи на нещо. Проблемът е тук за да ни помогне да израснем, да разширим нашето съзнание, да се развием, да се обогатим, да разгърнем своите възможности и да привлечем така желаното щастие. Колкото и странно, колкото и ненормално да ти звучи и да е неприемливо, ето ти една по-различна гледна точка, над която можеш да поразсъждаваш. Всеки проблем е едно предизвикателство. Всяко нещо, с което се сблъскваме, не е нищо друго, освен едно предизвикателство. Колкото и да е мъчно, колкото и да е тежко, колкото и да е болезнено и безизходно, даденото нещо е винаги тук, за да ни научи и за да ни обогати. Стига да имаме очи да го видим. Сам човек избира в каква посока ще види проблема. Дали в негативна, дали в позитивна. Колкото повече човек се концентрира върху всичко отрицателно, което се случва, толкова повече проблема се задълбочава и той носи след себе си отрицателни последствия, отрицателни чувства, мисли, хора и още такива ситуации. Колкото повече човек се концентрира върху положителните неща на проблема, защото винаги има в един проблем положително нещо, толкова повече разбира, че всъщност това не е проблем. Какво ти класифицираш като проблем за себе си? Какви проблеми си мислиш, че имаш? Замислял ли си се какви са твоите проблеми? Предизвиквам те да вземеш един лист химикал, не отнема много време, 5-10 минути, вместо да си играеш на телефона, седни и напиши своите проблеми. Примерно, трябват ми пари, искам любовница, искам жена ми да спре да ми опява и да ми прави забележки, искам да си почивам, не да ме занимават децата, имам проблем в работата, имам такъв проблем, имам онакъв проблем. Без значение, седни и напиши и виж кой е най-важният ти проблем и работи над него. Просто за информация, да видиш какви проблеми имаш, да усетиш своята проблематика, така да се каже. Започни да изследваш. Виж дали наистина това е проблема, който си записал. Това, което смяташ, че е проблем, наистина ли е проблем? И този проблем необратим ли е или може да се коригира? Примерно, не ми стигат парите, едва ми изкарвам до заплата. Това е масово, което най-често срещам, чувам и което аз също съм изживяла. Това го повтаряш постоянно на себе си и на хората около теб. Така то става като програма в твоя ум. И колкото повече искаш да имаш пари, колкото повече искаш да ти увеличат заплатата, толкова повече парите не стигат и напротив, постоянно се получават някакви ситуации, в които все нещо се случва, което да те накара да имаш допълнителни разходи. Не ми стигат парите да водя живота, който искам и да съм спокоен и постоянно изпитвам страх, че няма да мога да се справям, че не се справям. Замислял ли си се какво е твоето отношение към парите? Как стопанисваш парите си? Какво ти е мнението за парите? Какво мислиш за тях? Как се отнасяш към тях? Смяташ ли, че заслужаваш да имаш пари? И защо непрекъснато бягат от теб? За всеки така наречен проблем стои винаги по едно или повече негативно убеждение в нашия ум. Може просто да мразиш парите. Може да имаш някакво негативно отношение, че парите са мръсни, че са долни. Както говорих в предната тема, за програмите в нашия мозък, относно парите трябва да изследваш в какво точно вярваш по отношение на парите. Че толкова не ти стигат и все бягат от теб. Може просто да ги мразиш, може някой да ти е насъдил омраза към тях. Или пък да ги смяташ за нещо мръсно, за нещо недостойно. Или примерно ако си убеден, че всички хора изкарват парите си с лъжи, с измами, тъй като ти не си такъв човек и не се смяташ за такъв човек,
естествено, че те няма да идват при теб, защото според твоите виждания те отиват само при хора, които ги изкарват по нечестен път. Ако искаш, можеш да помислиш малко на тези въпроси. Аз лично съм мислила много по тези въпроси и открих за себе си много негативни убеждения, които имах в подсъзнанието си относно парите. И когато започнах да работя с тях, някак нещата много по-лесно започнаха да ми се получават. Можеш да пробваш и ти да изследваш. Няма да ти навреди, убедена съм. Примерно, не мога да забременея. Опитахме какво ли не, ходихме по сумати доктори и нещата не стават. Това е най-големия ми проблем. Добре, а ти замислил ли си се дали това наистина е най-големият ти проблем? Ти наистина ли искаш да станеш родител? Това ли е твоето най-голямо желание? Сигурен ли си, че това е партньора до теб, с който искаш ти да имаш деца? Това наистина ли е твое желание или е желание на някой от родителите ти, които чакат да станат с нетърпение баба и дядо? Или това е наложило обществото, че всяко семейство или всички хора, двойка, които се съберат и живеят заедно, трябва да имат деца? Замислял ли си се на тези въпроси? И откъде си толкова сигурен, че толкова много като желаеш нещо, когато го получиш, това нещо ще ти донесе щастието, което си мислиш, че ще ти донесе? Колкото повече се фокусираш върху нямането на нещо, то толкова повече бяга от теб. Запитай вътрешното си чувство, иди в най-дълбоките и тъмни кътчета на душата си и виж какво ще откриеш там. Да, понякога чисто физически много хора не могат да имат деца, но ти знаеш, че има и други варианти. Може, примерно, да осиновиш някоя душа, да се погрижиш за нея. Ако и това не става, замисли се. Замисли се защо не става. Може пък това да не е ситуацията, която ще те накара да бъдеш толкова щастлив. Но какво казваш ти за твоя проблем? И разгледа ли всичките му гледни точки и убежденията си? Бъди много внимателен в убежденията си. По аналогичен начин можеш да изследваш всеки проблем от най-простия до най-сложния казус в своя живот. Всеки проблем се поражда заради страх от нещо. А страха е най-големия и сигурен източник на нещастен живот. Примерно, не мога да си намеря подходяща половинка. Това е най-големия ми проблем. Как ще си намериш подходяща половинка, като ти непрекъснато и само за това мислиш, навсякъде се оглеждаш, правиш всичко възможно да я срещнеш тази половинка и се не я срещаш? След като не можеш да си намериш подходяща половинка, ти запитал ли си се първо какъв човек си ти? Може и ти да си неподходящата половинка за човека отсреща. Запитал ли си се дали наистина си готов за голямата любов и за това, което искаш да ти се случи в любовта? И какво изобщо ти е мнението за любовта? Лекувал ли си раните си от предишната връзка? Какви са твоите вярвания относно любовта? Защо бързам толкова да си намеря половинка? Годините ли напредват и бързам да създам семейство, защото някой някъде ми е казал, че до 30 години аз трябва да създам семейство, или пък до 30 години трябва да родя, или пък непрекъснато някой ми мрънка, че остарявам и че изпускам времето или ще остана стара мома и така нататък. Къде точно е проблема? Дали, че съм плешив, дали, че съм дебела, дали, че имам криви зъби, или пък нямам платена работа, какво ще мога да дам на тази жена, или че не мога да готвя, или разни такива всякакви от сорта. В какво вярваш? Проблемите навсякъде са всякакви. Ако за някой най-големия му проблем е, че е счупил току-що направения си нов маникюр, в същото време най-големия проблем за друг може да бъде това, че не може да събере пари за живото спасяващата операция на детето си.
За друг пък може да е най-големия проблем, че не може да си намери гараж за третата си кола, за четвърти, че гаджето му вече половин час не отговаря на съобщенията му. За всеки проблема е различен и за всеки проблема му е най-важен за него, защото имайки проблем, той го изживява с неговите емоции, с неговите чувства и това, което в момента му се върти в главата, това е най-големия му проблем. Уважаваш ли своите проблеми? Уважаваш ли проблемите на отсрещния? Уважавай своите проблеми. Анализирай ги. Откъде идват? Какво ти носят? Какво имат да ти кажат? На какво могат да те научат? Какво могат да ти дадат? Какво могат да ти вземат? Уважавай проблемите на хората около теб. Не подценявай нито един проблем, независимо колко тъп или колко сложен ти се струва. Ти в момента си нямаш на идея от срещния човек какво изживява и какво се върти в тялото му, в сърцето му и в ума му. Не забравяй, че ти не си тук, за да си нещастен и да си в чернилка, и да си в дъното, и да си в нищото. Тук си, за да бъдеш щастлив, да се обогатиш, да развиеш своето съзнание, да развиеш себе си и да водиш един щастлив и пълноценен живот. Тук и сега. Да, може би има трудности, нещата понякога се получават трудно, но те не са невъзможни. Стига да искаш. Винаги можеш да промениш всичко, което поискаш или почти всичко, но е възможно.